тази фирма демонстрира колко са здрави покритията им за басейни. Is that mayonnaise? Yeah! Oh my God. Right out of whipped cream! Ако не знаете, около Земята обикалят много буклуци. Червените точки са сателити, сините точки са тела на совалки, а сивите точки са космически отпадъци от ракети. Предполага се, че има над 500 000 парчета космически буклук, които обикалят около Земята. Всяко парче се движи с над 27 300 км в час. Отломките обикновено са причинени от изстрелване на ракети или сблъскване на спътници един в друг. Направил е включването на компютъра си малко по-интересно. El logo del Bienve. Този човек работи на товарен кораб и се снема своите пътувания по света. Бурята е толкова силна, че покрива на тази къща не е издържал. Това беше всичко за днес. Ако видеото ви е харесало, подкрепете ме с един палец нагоре, абонирайте се за канала и напишете коментар. Благодаря ви!